607 души в Добричка област ще бъдат подпомогнати в рамките на кампанията на Българският червен кръст за раздаване на хранителни продукти за нуждаещи се. До 16 април самотно живеещи възрастни, както и хора с увреждания, ще получат трайни хранителни продукти на стойност около 70 лева. Храни ще получат и хора поставени под карантина, но също с ниски доходи или без доход. Най-критични са това са възрастните хора, които са... Ние сме определили на възрастова граница от 75 нагоре, затова наистина, че те са и възрастни, и са безпомощни в много от случаите. И особено пък тези, които живеят сами, нямат близки родини покрай себе си или пък приятели, които да ги обгрижват. Така също сме се спрели и на хората, които са поставени под карантина, не са болни, но са поставени под карантина. Колко са те тук в общината? Ами, мисля, че са над 100 на територията на областта, точната цифра не мога да ви я кажа. Но така иначе част от тези хора се обаждат, нали? Не всички, разбира се, защото част от тях имат нужда от подпомагане, друга част имат и близки, и хора, които могат да ги обгрижат. От Червения кръст в Добрич са предприели и акция за събиране и даряване на дезинфектанти, които ще бъдат раздавани на нуждаещи се добричли. Апел, който сме го отправили към обществеността в област Добрич, е за дарения, които да включват както в натура, това са хранителни продукти, лични предпазни средства, дезинфектанти, така и парични средства, като целта ни е в тази кампания дарителската да привлечем колкото са може повече дарители, за да можем да откликнем на очакванията на хората, които имат нужда. Това са няколко групи, на които не сме изпрели да помагаме, но все пак ресурса ни свършва. От началото на извънредното положение в Добрич е разкрит и денонощен телефон.